И така, доцент Наталия Киселова, благодаря ви за чушата, защото се видя в ефир. Благодаря ви. Доцент Наталия Киселова е тук при мен, за да обобщим 22-а, да погледнем какво свършиха последно депутатите. Оставате ни мандати за след нова година. И така, да започнем днешния предпразничен буквално ден заедно с вас. Здравейте и добре дошли при нас. Добро, отълнава, на вас и на вашите зрители. Сега, двата мандата, втори и трети, остават а, за след Нова година. Конкретно втория, до третия дали ще се стигнете, първо ще разберем. Можем само да разсъждаваме. Така... А, какво означава това? Това означава, че времето, което а, ще бъде необходимо за усилията за провеждане на процедурата, дали, както вие казахте, да. до втория или а, до третия мандат, и евентуално. А, негативна развръзка, т.е. насрочване на предсрочни избори. Всичко това ще бъде ангажимент на държавния глава и на парламентарните групи след Нова година. Добре. Според вас целият този процес, който достатъчно много се забави, очевидно ще се забави още, ще спомогне ли за, как да кажа, изграждането на някакво относително стабилно мнозинство и достигането до редовен кабинет? Обичайно, около първата или около втората почисленост парламентарна група е най-вероятно да се събере мнозинство, но тъй като политическата, политическата обстановка е такава, че Герб не успя да събере, да консолидира около себе си достатъчно мнозинство за формиране на правителство, ще видим дали ще успеят от втората почисленост и вече при третия. Опит ще бъде доста по... Първо, доста повече компромиси можем да очакваме от една страна и от друга. Разбира се, ролята на държавния глава ще бъде много по-висока от една страна, но и въпро... въпросителната пред него ще бъде тежка, защото която и парламентарна група да избере, ще трябва да обясни защо. От една страна и да кажем, че това ще бъде най-малкото зло. Друго си мисля, а, понеже винаги си говорим за срокове, когато четем Конституцията, какво позволява в случая Конституцията? Едва ли президента на своя глава е решил да протака мандатите, но колко е приемливия срок в крайна сметка? Изобщо това за първи път ли се случва толкова удължена процедура по член 99? Да започна от последната част от въпроса ви. Да, за първ път се случва толкова продължително да бъде разтеглена процедурата. А, Конституцията е предвидила а, срок в а, случай, че бъде връчен проучвателния мандат, но а, консултациите могат да продължат и по-дълго. Сега това, което нали, трябва да, да кажем е, че винаги а, стремежа е усилията да са насочени към а, формиране на правителство. Аз предполагам, че а, с отделните парламентарни групи този въпрос е разискван а, как да бъде м, разточена процедурата да. или разтеглена, ако използваме да, друга да. дума. Угу. И от тук а, предполагам, че а, е имало разговори какво да се свърши докато се водят консултациите. Да. Защото предполагам а, парламентарните групи са били откровенни с президента. От тук... Ако направим равносметка, ще видим, че Народното събрание се занимава повече с. Сега няма да го нарека празно говорен, защото винаги има нужда и от такъв дебат. Всяка парламентарна група и партия да изясни какво Какво поведение ще има спрямо определени въпроси, но за съжаление през тези няколко седмици, даже вече месеци, единствените. <към> По-важни въпроси всъщност бяха а, или отхвърлени, а, или сега ще се налага да има ново обсъждане. Имам предвид двето върху изборния кодекс. Днес това ще е основна точка в а, пленарния ден на депутатите в дневния им ред. На правна комисия то беше отхвърлено, подозира се и се очаква от. А, а повечето от нас да бъде отхвърляно и в пленарната зала. Какво така е. означава това, като теглим чертата и гледаме към тези изборни промени? Имаме едни машини, просто принтери на една друга бюлетина. Имаме една хартиена бюлетина и така стават общо две различни бюлетини, които ще се броят. Машинен протокол няма да има, т.е. машина отчитане на бота. И доколкото разбирам, има и проблем с хартията за машините, така че и това не е ясно как ще се преодолее като проблем. А, тъй като Народното събрание на 2 или 3 ноември, бъркам датата, да. възложи едномесечен срок, който беше до 3 декември, да внесе правителството всички необходими законопроекти, а, всъщност никой, според мен, не си е направил усилия да види колко тези законопроекти, които бяха по плана за възстановяване, са внесени и колко от тях Народното събрание разглежда. Така. И от тук да се така да, да, погледнем днес а, а, ветото, а, ще видим, че това са две различни цели, които са си поставили, да кажем, в началото, когато бяха свикани към настоящия момент. Тогава усилията за плана бяха така водещи, а сега изборния кодекс. Изборния кодекс беше променен а, в посока нали, за предхората да се върне хартиеното Гласуване, да го нарека така, за да го разграничи от машинното. Действително, обаче, когато започна подготовката между първо и второ четене на закона, беше променена философията, която се влагаше в машинното гласуване. Машинното гласуване означава да гласува граждани на избирател чрез машината и тя да преброи неговия глас респективно да генерира а, протокол. Сега обаче машинното гласуване се свежда до това машината да генерира а, бюлетина, бюлетина, която от своя страна да бъде в последствие преброена. Ръчно. От човек. Да. И по тая причина всъщност а, машините трябва да бъдат а, а, преработени, преинсталирани и да се види дали е възможно а, хартията, която беше заложена в закона, може да а, м, бъде приложена на тези машини. А, аз се страхувам, че това или е невъзможно или може да стане след съществена инвестиция от страна на държавата, тъй като тя вече е собственик на машините. И ако в вчерашния ден ви сте обърнали внимание имаше искане за изслушване на председателя на Централната избирателна комисия. Имаше, между другото, и ако не се лъжа от Възраждане това искане, понеже говорих с Петър Петров вчера от коларите във Възраждане, той каза, ние поискахме да изслушаме председател на ЦИК, обаче беше отхвърлено на това наше искане. И тук въпросът е дали трябваше след като е пред окончателно закона или преди това. Тоест, а, редно беше или между първо и второ четене, или още преди а, да се приемат на първо четене промените в а, закона, ако са знаели посоката, в която да. отиват промените, разбира се, тогава да попитат ЦИК. Защото сега а, ЦИК вече е изправен пред хипотеза да, да прилага закона. Дали добър или не толкова добър, дали с финансови а, разходи съществени. И а, според мен беше излишно вече да се иска изслушване. Това беше за преди преди две седмици. Защото а, така неофициално се говори, че а, не просто цика държавата не може да се справи в а, срок по-кратък от 4 месеца. А ако погледнем, а, ние няма от, как да, от напред как да знаем кои са кандидатите. Тоест, хартията се поръчва вече след като е ясно а, в кой избирателен район, по колко кандидати има. Също така, а, това, което. М ни предстои да решим, ако има избори, е начина по който ще се гласува в чужбина. Има ли смисъл машините да бъдат изобщо, изобщо изпращани не само в страната, но и в чужбина? И а, това а, ще ни спести в последствие главоболия. Какви избори въпреки, тогава бихме имали въпреки закон, при тези обстоятелства? Според мен. Машинен... Вод най... Изобщо ще имаме ли? Най-вероятно е а, да се гласува само а, с, хартия. с, с хартияни бюлетини. Да. Как а, очаквате това да се, да се случи да стигнем до този а, момент? В който партиите че... вероятно ще бъдат много удовлетворени? Предполагам, че това ще бъде в резултат на решение, макар и е доста критикувано на заради Централната хартията. избирателна комисия, но. Заради а... липсата на хартия, заради тези предизвикателства пред машината в момента? Да. И от тук, разбира се, трябва да си, да си кажем, че а, стабилността в законодателството всъщност е много съществена динамика, защото в рамките на а, вече ще стане живот и здраве. На прага сме на 2023 -та, -та година, в която ни предстои да гласуваме. И а, за, на всеки един избор е имало промяна в а, технологията. Допускате ли, че това може да бъде с някакъв умисъл много далечен, чисто стратегически така направено? Първо машините да станат принтери, след това да се заговори за една хартия по-различна, ама която няма как да намерим толкова бързо, че ни трябва 4, между 4 и 8 месеца, за да приведем в изправност тези машини, пък едни допълнителни средства и това някакси си е да оформи една стратегия. Абсолютно спекулирам в момента, любопитно ми е дали има такъв прочит в всички тези поредица от събития ако стъпя на думата ви, умисъл, това означава, така да се каже, на границата на правонарушението. Хайде да не го четем в чисто юридическия смисъл. Ако да. обаче кажем, че... Замисъл. <laughs> че има замисъл от страна на партиите, а да, имаше си през а, цялото време политически партии, които поддържаха, че а или друг тип машини, или класически вариант, така както гласуват всички, почти всички, хайде да не правим такова обобщение, държави в Европа, а и в света. И аргументацията, че тук или там е така, всъщност не е коректна, защото политическата култура на българските избиратели и политическата култура на други избиратели някъде по света не бива да, да бъде приравнявана. Всъщност проблема. За въвеждане на машините като основен способ за гласуване, не беше е, ниската култура на българския избирател, а нали, ще бъда пределно честна и, както се казва, политически некоректна рано сутрин, да. е, качеството на членовете на секционните комисии, които е, дописваха пренаписваха. Добре, вие ли, че това нещо? те се поправи? Има достатъчно политическа воля и така внимание по отношение на организирането на изборния процес? А, според мен, както Централната комисия, така и районните, ако сме на прага на предсрочни парламентарни избори, трябва да положат много усилия, а, за да бъдат обучени членовете на секционните избирателни комисии. Защото, а, когато имате а, повече кандидати, и имате преференции, това винаги може да доведе до грешки. И първо, да не се бърза, когато се попълва протокола, защото когато изборният ден е 13 часа, в края нормално е да са изморени, да искат да бързо, да ден, ден. бързо да приключат с ангажиментите си. И това води съвсем нормално, е да доведе до грешки. И вече тези грешки, когато е една, тя може да доведе до още и съответно Добре. до преправяне на протокола. В финал на нашия разговор връщам ви в малко по-общ политически план и искам да ви попитам, 2023 ще стартира ли с избори според вас от това, което наблюдавате в момента? Ако приемам, че. Първият месец е а, началото на новата година? Не. По-скоро в края. По-скоро в края на... Тоест е. март месец се да виждате избори. Да средата, средата на януари или до края на януари е възможно да има а, разпускане на Народното събрание. Тоест е. да. избори а, средата или а, края на март. Началото на април вече зависи. По-вероятно ви се струва, отколкото сформирането на редовен кабинет. От втори а, да, от защото а, Двата блока, ако приемем, че около и около продължаваме промяната, е имало а, позициониране, а, няма достатъчно мнозинство. И според мен само две изречения. Да. Причината да не могат да сближат позиции, въпреки, че са евроатлантически, еврозона, нали, такива въпроси, които ги по които са на едно мнение, продължаваме промяната и е Герб, според мен критичният момент за разрива в отношенията е ареста на лидера на, Борисов, на, на Герб. На ГЕРБ. И, и, и без преоценка на поведението, респективно на последиците и на мнението на продължаваме промяната, не мисля, Няма че му... ще има сближаване. връщане назад или някакво сближаване. То е възможно. Но не знам дали а, биха го направили. Добре, благодаря ви доцентки Киселова. Светли, празнични дни, здрави и спокойни за вас и вашите близки. А, сега отиваме за съжаление към един случай, който а, така проди вниманието ни.